Bordeaux. Minions have spawned. Oh, Wally. Труден саппорт и он нужен вот. Напомнила. Что ты много спишь извън союзника? Да, кое значи чадеце, трябва да е някой, дето да не зависи толкова от engage, по-силно, с по-голям рейндж. Не. Докара.
Няма замисля. Иначе не разбират какво се вижда през тях. Не го знаеш. Тя фука ли се? А, Фелиус? Нямам ги, аз ти казвам.
volibear. Deixa eu botar na touca. Pera aí.